каква е практиката? Да пускаш или да се правиш, не, че пускаш? Не, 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 знам някой да се прави да пускаш, защото би било смешно в клуб. Аз ти горе, че се това... усети ли? Еми, то може да не се усети. Но а, аз мога да ти кажа веднага от опита, който имам, че ти никога не можеш да отидеш готов сет на определено място, дори да си ходил вече. Е, матьорите го правят, според мен. Не съм сигурен. Смисъл, виж, хората са, първо вечер са различни. Самите хора са различни. Вайба, емоцията различна. Ти не можеш да подхождаш по един и същ начин на всяка. Значи, може да пускаш една и съща музика, да речем, защото ти пускаш някакъв тип парчета, но не можеш да ги пускаш по един и същ начин, като отиш на съответното място. Защото, първо, в единия клуб вечерта може, както каквоно в Лондон да започне от първото парче. Тогава веднага сменям. Нали, аз имам една плейлиста, една. Аз имам много плейлисти, но имам една папка, в която аз се наричам плейлиста, в която съм сложил парчета, които държа да пусна и не трябва да забравя. И си и съм си ги подредил а, по някакъв начин на развитие. Разбираш? Обаче, в един момент, като видя, че от първото парче всичко скача, абсурд е да ги бавя 30-40 минути Разменваш. да развивам. Да, естество. Тоест ти си имаш аджента, така да се каже, дневен ред, имаш си установен горе-долу някакъв ред на песни, но си имаш едни такива свежи попълнения, които знаеш при конкретна реакция от някой от, от публиката. Виж, по някакъв път той ред отива на кино. В смисъл, да. ти имаш, ама, ама в един момент пуснеш, пускаш две-три парчета, в които виждаш, че хората с кефят. Да кажем, примерно, пускаш Latin House. Виждаш, че хората почват да танцуват. Само, че в твой плейлист има 4-5 такива. И след това обръщаш на някаква друга. Естествено, продължаваш. Затова има други папки, нали, музика, се нещо и така нататък. Миро, той като секс бе човек. Не е ли такова? Не знам, не разбирам от такива. Не, не, смисъл, аз го казвам в най-платоническия смисъл да, на думата, в най-чистия да. смисъл да. на думата, че ти просто гледаш на публиката като на един партньор Ама и виждаш да. тя как реагира Съществом. и искаш да й доставиш удоволствие. Знаеш бях бях на бях комисия едно време, нали знаеш, казарма имаше и трябваше да ходим на комисии и минавам при психолога. И той ми вика, ти, кога ти е с кого занимаваш? Викам, диджей съм. Сигурно си мислиш, че ти контролираш публиката, нали? Викам, ми, само ще кажа, кажа нещо, тя контролира тебе, не ти нея. И беш много прав. Разбираш ли? Мисъл, там е връзка. И не ти какво искаш, защото аз много мразя диджей, които отиват и казват, а тия хора са мега зле и нищо не разбират. Не, че няма и такива. И някой път се окажеш на място с публика, която хабер си няма твоята музика. Но да, да ходиш всяка вечер в хаос заведение, които пускат хаос музика, да кажеш, хората са зле, не, не са зле. Ти си зле. Или аз ще ги науча сега, тук и ще им пусна най-новите 50 трака от битпорт тази вечери. Какво от това? Хората стоят, гледат, Тръгват си, собственика казва, той е не искам да го вижда, и ти диджей си. Да. Няма, то там е връзка, винаги е било връзка. Аз и не случайно, нали, последните години работя и си, защото той пък ми помага тая връзка да стане още по-добра. Без да изгробяваме, нали, сега като чава диджеите, нали, до вечер чрез... и давай, давай, давай. От нашата маса за вас. Но по някой нас. път на хората, защото с годините, този вайб на танци, за да намалява, да намалява, нали, телефоните, нещо друго, нали, излизам навънка да пуша... Нергилета. да, друго е. Балони, времена времена, глед, Даже аз съм бил долу, прямо като сме с Дитракси, и на се, той пуска, слизам долу да, при хората и чувам как някой ми казва, ръце, ръце или почвърхен запи, аз дигам. Иначе, да, иначе не се сещат. Да. Той просто това им казва, разбираш? Камон! Прати се, си, сестри, 52% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чефо. Ще ви кажа, че по този начин ще гарантирате това моят канал да се предлага на повече хора, така че директно това ще бъде едно истинско ударно рамо, ударна помощ за това, което създавам. Направете го, абонирайте се, ударете една камбанка да мога да ви известявам по всяко време на денонощието, когато кача ново видео. Страхотни сте! Благодаря на всички! Put your hands up и е рисково. Някакви такива дребни фрази. Добре, а всичко ли е истинско умение? А, тези най-популярните диджеи в световен мащаб те са там, защото са наистина най-талантливи и могат най-добре да напипат емоцията на публиката, или те са имали малко по-различен а, а, път, възможности, продуценти, а, сътрудници? Сега трябва да разделим на две нещата. Диджей и продуценти. Защото а, преди, а, преди, време, хай да, диджеите имаха по-голяма тежест, нямаше много проценти. Бяха малко. Сега с развитието на всички тия технологии, компютри и програми, страшно много хора започнаха да продуцират музика, повечето от тях музиканти, отдаем се, получаваме са добре. Но, добър процент и добър диджей са две много различни неща някой в света ги притежават и двете. Но са много малко. Аз бих казал 20% от всички, които хорят. Защото някой прави страшно яка музика, тя се слуша страшно вече, виждаш по тия стриминг платформи, така набира милиони, почват да го викат, защото парчето му е хит. Идва и направо ти казвам, сета е трагедия човек. защото той не е диджей. Даже сме имало диджей, които ми пишат, моля ми пратиш парчетата, които въртиш най-много там. И е, добре, бе, човек. Те те канят, да ти няколко хиляди евро. И ти ме питаш мен да ти дам парчета, които аз въртя в клуба. Окей, дай ги тия е хиляди евро. Нали? Ела и пускай. В смисъл, нали, казвам го, кръга шегата. Не става едно общие за, за пари. Но в крайна сметка, слаби диджеи, добри проценти. Има го и обратното. Много добри диджеи стоят вкъщи, защото не продуцират музика, не се полизират чрез тази музика и никой не знае за тях. Не могат да се продадат. Мене това много не ми харесва, дори ме дразни по някакъв път, защото а, просто разликата между добрия диджей и слабия диджей е толкова огромна, човек, че не мога да се представя. Ще и се накефа, ще кажеш пати партито и в един момент този човек се стои в тях и никой, никой не търси диджей. Търси някой да е набрал напоследък даже набират полярност и по инстаграм. Щото правят рилове. Разбира сега това не може да бъде определящо. За качествата за... и уменията на конкретния Та, творец. И, и нали, може би, а, това са двете неща и вече от там нататък а, място на което се намират. Тоест, .е. коя страна живеят, какъв пазар пазаримата. Защото аз гледам, че на България продължава се гледа така малко... Бе, не знам, ни на страна от Третия свят, ти като че ли... Uh, провинцийка, бе. А ми, провинцийка. Ами, може би име Джу не звучи готино, че диджея тази вечер в Ибиза, примерно, е от България. Много по-яко звучи, ако от Германия. Нали, пръвно, или от Америка, или от Испания и така нататък. Ето Испания на нали си театър. Има и, да, и лоби, със сигурност. Има, и традиции от тях. Има страна. лоби, има големите компании, музикалните а, на местно ниво там работят много добре намират добри диджеи, uh, намират добри проценти. Има агенции. Човек в България няма една... Ето ве, казвам ти. Кажи ми в България, аз познавам само един. Агент, който може да те продава извън България. Който има контактите. И примерно ти е казал, вижте, какво тук България има два на три пича, които показват нали, нещо. Добри са, имат публика, имат милиони слушания. Дайте да ги пробваме в някой клуб, първоначално в Европа. Някой не, кой знае каква вечер за некой знае колко хонорари, да видим. Публика, публика, Такъв агент няма човек. Докато чужбина има. Та да, отиваш в една агенция, първо в Лондон, казваш и в Америка, защото и на двете места съм бил, и отиваш и казваш, аз съм диджей. Добре, какво пускаш това? Окей. Какъв хонорари искаш ми? Първо 200 паунда. Окей, започваш. Ние имаме 50 клуба. Като агенция почваш да съвъртиш въртиш тия клуба. И директно ти дават хляб. И видят ли те? видят ли, че показва, защото ни тук в България, то се вижда, че показваме нещо повече. Но видят ли, че показваш нещо, веднага, штрак, нагоре, в други клубе, други хонорари, почват да продават, те си прибират бабукинг 15-20%. Що не емигрира? Що не отиде там? Не, много обичам България, човек. Смисъл, а, аз а, не ми пречи да е живея тук и да ходя да пускам чужбина, разбираш. Да. Въпросът е, че наистина за да работиш, така, агенция трябва да си там, започнеш първо по градовете ти, иначе почнеш да имаш разходи за билети, нали, за хотели и става сложно. И става скъпо. И Но не си такъв кариерист, очевидно. Не, не, не става дума за кариерист. Аз искам да се развивам като диджей. Напротив, трябва да ти кажа, че последните една-две години все повече почвам да ходя извън България, което е супер. Но казвам какво липсва защото това е, може би, липсата е на стимул да няма много диджей, защото ние си говорим тук за няколко човека, които правят нещо в момента. След нас не виждам. Аз, млади момчета, добри не виждам. Или ако видя, след 2-3 години те се отказват. Заради етия неща. Разбира, защото никой не ги взема. Нали, тук може би в България единствена човек, който представлява сериозно музикална компания, това са Virgin Records. Само те. Нали, с тях можеш да, да работиш, можеш да искаш, защото друг, друг, проблем. Харесваме някакво парче, искаме да направим ремикс. В повече случаи на 50% да речем, образно казано, в, а, от парчета ми зата капелите по някакъв начин. Ние намираме по всичките ни канали за музика и си правим ремикс. Нас трябва само капелата. Нали, вокала. Всичко друго правим ние. Става много як ремикс, почваме да го пускаме. Хората са кефят. Тук след, следващата стъпка, даже преди да почнем и да го пускаме, е хубаво да го издадем. Греда. Не можеш. Ти ако пишеш на Sony или на някаква компания, здравейте, аз съм маскота, направили сме един ремикс, в 99% от ушите не ми отговаря никой. Разбираш ли? Така. И от тук нататък какво Той остава в небитието. Или ако го пуснем на някакви приятели, или за free download, на много проценти правят така, пускат го в фринт и хората си го пускат по партията и така нататък. Другия вариант е, отиваш приедно при Virginia Records и им казваш, искам да издам, те пишат, намират този контакт, съм, кое кой е автора, кой е лейбъла, казват имаме в България ремикс, пращат им го, те го чуват, казват окей, okay, харесва ни, разбирате се вече кой какво, какви проценти за отчисления са дават и така нататък и се издава. Е, това е също голям проблем и пречи на българите да да вървят напред, разбираш. Дай в същото време, в крайна сметка, музиката е един интернационален език. Това е единствения език, на който се разбираме всички хора да, на планетата Земя. Така, и така. е лошо, че очевидно има и други фактори. Тоест, не можеш само с чист талант. Ей така, от малкия град в а, малката държава не, да пробиеш не до световната сцена. Скъпи приятели, ако случайно сте харесали страхотно много епизода с DJ маскота, може пък да си пуснете и този с Жоро Любенов, или пък с, а, да кажем, този с Енгенов. Ето тук двата ще излязат отстрани. Дайте още 2 часа доверие на YouTube канала Чефа, ако сега го откривате. Благодаря ви, прекрасни сте, чао!